Ваш много близък човек се страхува да не разберете истината за това, което върши зад гърба ви. Ще ви издам тайната му, но трябва да внимавате. Няма да има връщане назад. След като чуете истината, животът ви ще се промени завинаги. Но преди това щракнете върху сърцето вдясно, за да установите енергийна връзка между нас. Трябва да изгледате това видео до края. Сигурно вече сте забелязали, че вашият любим човек прекарва много време на телефона си. Разбира се, може да си помислите, че това е просто пристрастяване към телефона, но за съжаление истината е, че този човек има какво да крие. Ето защо той никога не пуска телефона. Проверете го сами и вземете телефона му без разрешение. Това моментално ще доведе до скандал. И не, той не защитава личното си пространство. Той просто крие подло предателство от вас. Вашият любим човек ви изневерява, а телефонът му съдържа визуални доказателства за това предателство. Кореспонденция с друга жена, както и няколко интимни снимки. Съжалявам, че трябваше да ви съобщя тази новина. Ако сте готови да разберете всички подробности, ще ви кажа коя е тази жена. Запазете този видеоклип личен за себе си и потърсете подробности на връзката в моя профил.